Тик-ток или книга? Книга. Книга. Пипи или Карлсон? Пипи. Пипи. В класната стая или онлайн? Класната стая. Със сигурност класната стая. Чат GPT или енциклопедия? Енциклопедия. Енциклопедия. Трябва или искам? Искам. Искам. Математика или информатика? Математика. Математика. Търся или получавам? Търся. Търся. Европейско пътешествие или европейско кенгуру? Европейско пътешествие. Европейско пътешествие. Хитър Петър или Хари Потър? Хитър Петър. Хитър Петър. Да си пръв или да си по-добър от вчера? Да си по-добър от вчера. Да си по-добър от вчера.